Къде е дъщеря ми? Нека дойде. Извиках я. Това е вярно, както че на 12 още бях мома. Хей, агънце! Хей, пиле! Де седя на това девойче? Де си, Жулиета? Жуленце! Що ти трябва? Майка ти те вика. Какво ще заповядате, мадам? Ела насам. Ти, Дойки, остави ни да си поговорим. Или не? Като помисля, по-добре и ти дослушаш. Както знаеш, дъщеря ми е достигнала известна възраст вече. Известна я. Тя на мен, ако не е известна до минутката. Аз, която... Да. Тя скоро навършва 14. От тези зъби 14-те. Макар, че само 4 майса те залагам, че не след дълго ще стане на 14. Още колко остава до Петров ден? А? 2 недели. След 2 недели, значи. Нощта срещу Петров ден тя ще стане на 14. Толкова. Няма грешка. Сега сме 11-та година от земетръса. А добре си спомням, че убих на него точно ден. Телин си бях намазала зърното. И я бях взела с кути. До седа на галабарник. И изведнъж като и догорча, че като писна глупачето. И точно в този миг ми се люшна ония галабарник. Така че сама не разбрах кога съм хукнала да бягам. 11 години са изтекли от тогава. Тя вече беше проходила. Какво ти проходила? Търчеше като зайче. И даже ден преди това. И беше изкочила цицина. А мъж ми, царство на небесно, той обичаше шегите. И повдига и вика: сега пази по очи, като порастеш. По гръб ще падаш. Ще падаш ли? Ажо ли? И ей Богу, това бъндъче спря да следе рейката. Да! Като си помислиш само, случайни думички пък се сбъдват. Ще си спомням, докато съм жива. Ще падаш ли? Ажо ли? А пък то... Да! Разбрахме. Мълча, госпожо. Само, че отвътре надуваме, като си спомня само. Как млъкнах веднъж. И казах да. А честна дума. Бутата й беше огромна, като яйце на Мастерген. Огромна цицина, казвам ви. А пък мъж ми. Мълчи. Добре. Ще млъкна. Бог да ти помага. Ти стана най-чудната от всички, които съм изкърмила. Да ме дочакам щастието да те видя омъжена. Нищо друго не искам. Омъжена. Затова те викнах да си поговоря. Какво ще кажеш, дъще? Не е ли време за венчило? Не съм мечтавал за подобна чест. Да. Точно чест. Ако не бях ти Дойка, бих казала, че тицала си мъдрост. А време е за сватба да помислиш. И по-млади от теб девойки знатни са вече задумени и деца. Аз самата вече бях твоя майка във възрастта, в която Жулиета ти все още се момееше. Но накратко. Граф Парис иска твоята ръка. Жуленце, това се казва мъж. Красив и нежен. Сякаш е восък. По-чуден свят Верона не познава. Да, точно свят. Честна дума. Свят. Но ти кажи, на този красив младеж желаеш ли ръка да подадеш? Той днес ще е на гости у дома. В тома на лицето му сама ти ред по ред и сърно прочети на красотата нижните черти.
И ако яснота не ти достига в някой ред на тази ценна книга, търси разгадката за всеки спор в тълковника на бистрия му взор. На този сборник дъжд е чист и скъп. Му липсват 2 колици и 1 гръб. Ти ценността му скъпо опазия в своята изящна подвързия. Цени се двойно книгата, когато и разказът и скобките са злато. А град Пари с текст ще те обогати. Без нищо свое да загубиш ти. Какво? Да губи тя? О, Боже прави! Напротив, много скоро ще прибави. Кажи. Ще го погледнеш ли с любов? Ако почувствам в сърцето зов. Но волност на очите си ще дам до там, додето е угодно вам. Върви. Граф Париж чака. Тръгвай с мене, драга. Върви, дете. Твоето графче дръж. Жената. Денем нощем. Искам мъж.